Здравейте се, бомбончета! Гледам в доста видеа, че някои хора вече каналите се казвали здравейте пчелички, здравейте мили мои петелчета и такива тем подобни. Аз съм ги гледала доста. Не мога да се сета за друго, но аз вече и аз си измислих ново. Здравейте слей бомбончета! Малко, не знам как се го измислих, но няма значение. Сега ще отивам да си взема филийките за сандвича. Ето ги нашите филийки. Значи сега. Тези филийки са тостерни и аз само такива ям. Не само такива, аз ям всякакви, но всъщност аз не обичам. Не обичам така малко по-различен хляб, нали, кафяв хляб с тиквени семена, но обичам тостерен. И ето имаме тостерни филийки. Аз обичам триъгълни сандвичи, не такива, нали, ето вътре има разни работи, слепен така. Не, аз ги обичам на триъгълни е така. Така че днеска ще си ги направя. Ще ви покажа как си ги правя. И сега ще отида да взема тостера. Сега, ние ще си правим филийките с такъв специален тостер, който много обичам. Трябва малко мизерия, защото всяка сутрин буквално си правя такова. Не всяка сутрин, всеки ден си правя. Буквално. Така, сега ще го нагласа тук да направя работа. Ще включа доста кафе машина и ще включа тостера. Сега първо трябва да се нагрее. Сега ще отида да си взема продуктите, които ми трябват. Проблема е, че имаме яйца. Вижте какво е сладичко. Имаме яйца. Но секунда. Имаме яйца, но не знам кои са варени и кои не. Сега ще проверим това дали е варено, защото мисля, че е варено, така че леко ще чукна. Опа! Само минутка, едно устройство, не устройство, го психора. Имам една чадичка, такава пластмасова, с която мога да отделям жълтък. Нека сега да видим доколко е вярно това, но първо ще трябва да отида да я намеря, защото някъде я оставих. Беше чисто нова, не знам откъде я взех. Но не мога да я намеря. Това ми е проблема.